странници от различни земи, събрали сме се тук, за да решим заплахата от Мордор. Причината, по която съм ви събрал всички тук, е да разберете само едно нещо, че всички до един сте лешници. А ти, най-големия лешник, ще замоля. Искам да го сложиш точно по средата, където всички ще го виждат на равни ъгли. Казах по средата. Малко по-надясно, бе. Значи е истина. Аз предлагам да вземем този пръстен и да започнем да правим тортички. Все пак това е пръстен. От такъв пръстен правят най-хубавите тортички и вие всички тук го знаете. Искам да го пипна. Той е толкова лъскав, толкова е шайни и светещ. Искам да го пипна. Абе, компот! Къде пипаш, бе, лешник такъв? Някой позволил ли тебе такова нещо, бе? Да си сядаш на мястото двойкаджия с двойкаджия? Лешник, гаден, долен, мръсен, какво си мислиш, че си позволяваш, че правиш, бе, изроде? Да си седнеш бързо на мястото, да не те напляскам тук пред всички. Нахалник такъв. Аз съм участвал в Матрицата и съм един от агентите. Ще извиняваш, мъжки, ама лешника се изтърва. Вие всички тук видяхте този компот какво се опита да направи. Никой не може да прави тортички с този пръстен. Аз мога и ще правя тортички с този пръстен и никой няма да ме спре. Вие си мислите, че си големи пекари, а? Аз съм получавал награда за тортичка. Аз съм не от Матрицата. И ако не вярвате, може да питате оня, който е седнал на този стол с дългите уши и с тая... Да мълчиш. Ти не си истинския не от Матрицата и ти не можеш да правиш тортички с този пръстен. Никой от нас не може. И ти трябва да си доста... Какъв си ти, бе, лешник? Ти на кого ще си позволяваш да ви... Абе, ти няма да го прекъсваш докато говори. Той е истинския Нео от Матрицата. И ти ще трябва да слушкаш. Това е... Нео? Като Том... като господин Андерсън? Да, и той може да лети като Супермен. Чакай, батка, за летенето се разбрах. Ай сега. Мал стара, всички сте се излъгнали тук да излязли от Матрицата. Да ви кажа честно, нямам вяра на твоя лешник. И аз също нямам вяра на този лешник. Обаче, ако искате да играете в футбол, ви трябват 11 човека. Ибал съм ти тортичките, ибал съм ти футбола! Да, виждам, че си сравнително тъп. И въпреки това ще се опитам да ти го кажа с прости думи. Това нещо няма трошение дори да го блъскате с кухите си тикви. Единственият начин е да намерите най-тъпото парче тука и да го накарате да го занесе на майната си. И кой ще е по-тъпото бощарски чукче да се навие за такава простотия? Аз като гледам всичките миришите на коле тук, особено ония с брадата, и трябва да ви кажа, че няма никакъв начин, който е от вас кухи лейки да го вземе това нещо и да го закара чак на майната си. Там има зомбита. Виждал съм ги. И тези зомбита не са просто зомбита. Не са просто зомбита. Щом те е страх от зомбита, това само доказва каква кучка си.
И какви кучки сте И вие на всички? кого викаш кучка, бе, дългух пиерас? На мене и писна да се разправям с лешници. И с криви лопаци като той идиот. Караници, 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 караници. Той кара, той се псува, той кара. Караници, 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 караници. Спор, според. Спорене, караници, спорене, караници. Караници, спореница, спореница, караница. Пареница, кораница. Направо се чуди, как може толкова ламарини и кофе да се карат на едно място и да спорят един срещу друг. И срещу друг, срещу един. И сами срещу себе си. Аз ще направя тортичките. Аз ще направя тортичките. О, пак ли си, бе? Аз бих искал да направя тортичките. Обаче нямам мая и не знам рецептата. И нямам пари за продукти. Добре, щом си казал, аз ще ти докарам рецептата. Аз ще ти докарам крем. Заедно с ягодки. Имаш моя тиган. И моите кухненски прибори. И моята фурна. Гледам зарибявате малкия лешник, а? Няма да ви се размие. И аз ще го зарибя. Шалю, какво правиш, бе? Къде ще ходиш без мене, мамуле? Какъв си ти, бе? Лешник. Ай, А искаш и ти да дойдеш с него, а да го зарибяваш. ей, къде е без нас, бе? О. Те никъде няма да ходят без нас. Да. Къде отиваме? Къде? Точно. Отиваме да правим тортички. Ами, като гледам, аресали сте са, събрали сте са, ще са любите, значи. Добре, имаме ли тортички?